Финансовият министър наблегна на факта, че вече е въведен ред в комуникацията с данъчната администрация, за да няма затормозяване на бизнеса. Целта е да има достъп до продуктите на Българската банка за развитие, като по този начин институцията ще спомогне за изпълнение икономическата политика на правителството. Знаете, че правителството полага усилия да се намалят регионалните различия, израз на което и публичната инвестиционна програма, за която господин областния управител спомена. Аз също съм доволен, че на област като Разград сме отпуснали ресурс, който е началото на наистина опита, който правим и усилията, които полагаме за осигуряване на по-добра жизнена и бизнес среда. Състоя се дискусионна сесия, по време на която ръководителите на фирми зададоха редица въпроси, касащи подобряването на бизнес средата, както и възможностите за ускоряване на икономическото развитие на региона.